Благодаря. Нека да заповяда Васко Певеца и неговата половинка. Добре дошли, колега. Добре дошли, Васко. На здраве първо, да, с вашето семейство. Казва Васко Певеца, 60 като начало, ще видим какво ще поиска. А, добре, балада, да, да. Софи Маринова, обърках се. Няма смек и радост за мен. Мея чата, тук е и лява, мога ти да бъга, а те я съм учена. Благодаря за вас, по певеца и неговата половинка. Още 60 като начало. Стават 120, ако можем да броим. И така искам да кажа аз дето ми, нали? Искам да пожелая много здраве, щастие, любов, късмет през тези години, които ще живеете заедно. 100 години ви пожелавам да сте живи и здраве, брато. Вашето семейство, всички гости, благодарим на всички гости, че присъстваха този ден да уважат нашия гост, неговата съпруга и сватовете Батяни и Кака Катя. Искам да кажа ла лежаща хармония. Туш, колега. За шампиона Марин специално. И тази нота ще ми е днес. И тази нота тук е сече за контижене на Маринчо. Я сяде братко Браво, Васко, ти си оригинален, бе, браво! Браво, живи, браво! 120 стана до тука! Не се притеснявай, твоите пъти ще вземем. Здрасти, аз съм Дани! Още 40 като начало стават 160. Ами от Гърция? От Васко и неговата половинка, разбира се! Дега, плюс ла. Завари за неговата половинка и за моята принцеса, скъпа принцеса и за всички гости специално. Където си, Мари,